Добре, имам една добра новина за вас. Както разбрахте, отворих пакет Лабуб. И днеска от поредицата Лабуб пак ще отварям едно пакетче Лабуб. Не Лабуб, както казах. И сега е време да отворим пакетче Лабуб. Мога да ви кажа, защото вече съм махнала кутията, но иначе е в едно такова пакетче, да го отвориш пакетче. И аз съм само с това пакетче. Сега ще го отворя. Маля хора, падна ми се мистериозното Лабубу. Мистериозното Лабубу. Аз знаете ли кой бях спечелил в миналия епизод? В миналия епизод бях спечелил ето това Лабубу. Ето това Лабубу. Това Лабубу. Ако искате да спечелите мистериозното Лабубу, дайте лайк, абонирайте се за канала с камъките и напишете долу коментарите. Хаштаг мистериозно Лабубу. И ще го спечелите. А от мен, чао. Сега още не забравяй да вземаш Лабубу. Чао. Толкова друго да се прави. Освен да играеш с Лабубу. Нали? Лабубу.